Здравейте, аз съм Йордан Йотов, т.е. чувате гласа на Йордан Йотов. Часът е точно 12:52. Аз ще имам възможността да изтегла след съвсем малко името на този, който печели безплатен билет за двама за есенния BYS семинар. Така. Ето тук съвсем грижливо на ръка съм написал имената на 22-мата човека, които дадаха отговор на въпроса, който ви зададахме. Ако бяха дали по няколко отговора, щяха да виждат имената си тук по няколко пъти, т.е. шансът им щеше да бъде по-голям да бъдат изтеглени, но така. Сега, ето показвам ви и буркана на късмета, т.е. оказа се, че имаме шейкър на късмета, нещо далеч по-здравословно от бурканите. Събирам имената на участниците. Извинявайте за това, че камерата ще трепери, т.е. телефона, с който снимам, ще трепери, но това са рисковете на живото предаване. Така. Слагаме всички внимателно вътре. Наглеждаме масата, някой да не остане извън борда. Слагаме похлопака. Малко по-общ кадър, ето вижте, няма скрити устройства, които по някакъв начин да влияят на безпристрастния избор. И натискаме копчето. Разбъркваме още един път. И още един път за късмет. И отваряме шейкъра на късмета. Забравих да сложа соево мляко. Нищо. Сега не знам точно какво снимам, защото съм с затворени очи. Бъркам и тук хващам едно листче. И, ужас! Иво Йотов. Вижте, не сме роднини с Иво, просто той е късметлията да го изтегла. Аз съм Йордан Йотов, както ви казах. Така че, Иво, честито. Ако Иво още не знае, звъннете му внимателно, съобщете му новината, така че да не се развълнува много. Все пак правим здравен семинар. Благодаря ви много за отделеното време. До тук 2 минути и 40 секунди. Не забравяйте, че през цялата следваща седмица ще може да отговорите на още един интересен въпрос, който ви дава безплатен достъп до семинара, който се провежда на 27 ноември. Благодаря ви много.